от мама Ралица, откакто оставих моята дъщеря, не мога да заспя. Нихан, мама Ралица умира без теб, но е силен само заради теб. Душата ме боли, не мога вече, казвам си. Понякога мовило ровел ни издържил без киро. Нихан, камера, камера. Тук е камера. Искам да ви казвам нещо на сълзени очи и разбито сърце. Аз съм Ралица, която живее с моята дъщеря. Нихан, заминах чужбина да се боря за дъщеря ми. Нихан, оставих я, душата ми се къса и ме боли. Оставих я, малката ми дъщеря, но ще се изправя и ще се боря заради нея. Въпреки вашите усти, има много душмани, които ме плюят и ми говорят, но Ралица една с много болка и тъга живее за моята дъщеря. Оставих я в тежката България. Нихан, ах ми чая.